Здравейте! Чакайте малко. Една минута. Да, така е по-добре. Здравейте! Това е ново клипче от мене. Разкоха Интертубе. Така. Според мен разбрахте, че се казвам Васко, нали? Това днешното клипче ще бъде в 10... Аз какво говоря? Нещо клипче ще бъде нещо като забавление за всички хора, защото не се знам какво правя. Да. Всъщност ще бъде так. Това ще бъде так, какво има в моята чанта. Добре, чакайте малко. Добре, ще почваме първо с малката ми чанта на обикновена чанта. Добре, първо ще отворя този джоб. Ами, имам по принцип тази карта, кредитна моя, лично моя. Ето ми го името! The Forest. Добре. Тук някакви бележки. За палката ми на Джак Даниелс. Сега ще отворим този джоб ето тук. Добре, ще го отворим. Има маркер. Някакъв жълт маркер. Имам портмоне. Добре, да видим тук какво има. Има някакви карти. Карти за намаление на KFC. На Playground. Макдоналдс, Била и за метрото. Добре. Някакви... Тези нямам и стотинки по дяволите. Нямам пари. Имам такова чудо. Ето тук. От KFC, но то вече е старо. Тече. Goodbye! Добре. Имам нещо, някаква част от диск, който не знам какво е. Добре, да видим по-нататък. Ето ви малко забавление. Мъдфак, дайте парите, бе! Мърши. Кайси, спаси! Давай! Никой да не мърда! Това е ФБР! Да, всъщност това беше за моята лична карта от бележника. Вижте ме колко съм готин. I got this motherfucker. Хасане, какво прави с бед момце? Добре, сега да видим нещо още. Някаква критика, която в момента ще изхвърлям. И това е. Да, това е. Добре, надявам се да ви е харесало. Но сега може би ще поговорим за нещо още. Ами втора част. Това ще бъде част, в която ще говорим за... Не знам и аз. За какво да говорим? Никой не знае. По принцип, повечето хора, които са на моята възраст, си говорят за секс и такива неща, но и аз съм такъв. Добре, ще си говорим за... Не знам и аз. Пубертета.
Да. Пубертета според мен е сложно нещо. Все пак аз не съм сами в него, на 11 съм. Поне според мен не съм в пубертета. Добре, ами, какво да кажа? Друго? Не знам. Не знам и аз. Сигурно, първата степен с детството е тази. Аз имах! Аз призвавам тази карта! Ха-ха, но ти не можеш да победиш моята! Но виж сега! Призвавам трап карта! Бох! Така биха постъпили малките деца. При условие, че това бяха мои карти преди. Да. Не се ли сте се замисляли по някой път? Защо падна това? Всички хора ми викат: ей, човек, поживей малко. Какво е това, седиш само? И ми викат постоянно какво правиш, нали, такива. Се сещате за много други неща. И сега друг въпрос. Как се маскирахте за Хелоуин? Да, всъщност това е въпроса. Как се маскирахте за Хелоуин? В принцип, аз се маскирах като Саски от Наруто, защото, да кажа, обожавам аниметата. Те са доста яки. Аз съм пицане по-малко от всичко. Не се виня за нищо, мене ми е смешно. И всички после ме питат: какво харесваш анимета? Брат, това е тъпо! И аз имам две неща. Майка ми да е бак, курви нещастни! Харесвам аниметата. Това няма да се промени. Вие сте пак конфетни. Като чуеш много момиче да ти говори за секс, ти си викаш какво? Да се гръмна и се стреля. Ти си помислиш: да, не е луда, бе. Направо, както рано, да убием зомбите. Гадно е, когато момиче ти иска пари. И то гаджето ти. И е ужасно. Ето един такъв си. Ах, милка бибинешка! Добре. Какво? Фък! Много пари! Да, това правят момичета. Те ме зарядат буквално. И после си викам: защо момичета ти се зарядват? Сериозно, не трябва ли ние да ги зарежем? Първо, ние сме по-умни. Като чуеш, че едно момиче кърви повече в нези си, отколкото човек с отрязана глава. Какво? Вярно е. Това е трилогията на човека. Добре, какво да правим? Не знам аз. The shit of the god! И да, какво да се каже? Ами, не знам и аз. Това беше всичко от мен. И също така, моля ви, харесайте видеото и се абонирайте, коментирайте. И ако има повече от 5 въпроса, ще направим клип с въпроси. Това е. Чао!